Самия случай, че седа до Син Цветанов и Тодор Колев, мисля, че е крачка напред. И се надявам да го покаже още втория полусезон. Беше известен като буйното момче в Славия, с годините започна ли да помадряваш? Мисля, че това са повече плод на ваши колеги неща и се надявам веднъж за винаги да спре да се говори по този начин за мен извън терена. Не, че не си дал повод, имаш така доста атрактивен изказ. Пак ти казвам, че в повечето случаи говоря едно, си пише друго и така се получават разминавания. В Ятър какво те доведе? Доведе ме това, че на първо място съм работил с Син Цветанов в Левски. Заедно с Стоилов са ми дали път във футбола и знам тяхното виждане за играта и ми допада много. Искам да играя в Ятър като цяло. За условията изцяло договорихте ли се? Да, съм се договорил. Точно 5 минути ми трябваха и мисля, че всичко е нормално и е наред. Познаваш ли някой от сегашните футболисти на Ятър? Най-близък ми е Тодор Колев и така искрено изпитвам задоволство, че отново ще игра с него. Ако господин Цветанов позволи, къде смяташ, че ще бъде най-ефективен на Николай, на коя позиция? Къде смяташ, че е така? Неговата позиция е ясна. И той каза, че... Той точно назва къде... Вътрешен полузащитник. Това му е силната позиция.